гласуваме. Ще не там ли спечатка бюлетините и пак ще поставя в урната, но и гласуваме по интернет. Това са две различни неща. Разбирам президента да беше казал след срещата на това. Председателя и да кажат, договорихме пилотен проект в тези която стена на... ...и участие в политическата комитета, парламентарната комитета, което е въправ, да прави президент. Или дори нещо, което казва липса на...